Здравейте, приятели, аз съм Югио БГ и сега ще играем Блич срещу Наруто. Така, кой да бъдем? От Наруто, от Блич. Миналия път бяхме от Наруто, не че от Блич. Кой? Айде, Ичиго. Срещу кой? Не. Играли сме. Чакай, по случайен избор. Айде. Искам да благодаря за 156 абоната. Кой избрах? Айде. Да, това видео ще оправя колко да ви кажа. По случайен избор. Така. Но все пак нека поиграем малко. О, Банкай съм избрал. Банкай съм та... щеше да е много яко, ако и той е. Нищо. Другия път. Ако мога, после ще направя видео на Yu-Gi-Oh! Power of Hell или Fairy Tail срещу One Piece. Чакайте ми е по-натам. Не така е. Чакай, мога ли? О, това въобще не съм го правил тази форма. Но честно ми казвам, значи сега за пръв път. Така си мисля. Така нека видим какво може. Добре, ама това много ме дразни. Добре, трябва да се стегвам. Не, използвали сме тази форма. Сега се сетих. О, главна аз. Така. Видях, че GamerHexBG ми е направил такова реклама. И му благодаря. Добре, но не съм забравил, тези, които искат реклама, нека напишат в коментарите. Аз ще направя на GamerHexB, не защото той ми направи реклама, просто така го мислих още от днес, сутринта. Ще направя и реклама на Anime BG, понеже съм обещал само преди 3 месеца некъде. Много да. Искам да напишете в коментарите, ако може, на коя игра от тези три, на които книгам, да игра най-често, Bleach срещу Naruto, Fairy Tail срещу One Piece и Yu-Gi-Oh! Power of Hell. Legend Reborn, защото другата игра вече я нямам. Нали, нямах памет и търих там някакви неща и се оказа, че съм изтил и нея. Какво да се прави, но все пак тази игра, този мод, който имам сега, срещу Фараона ме кефи повече, така че за мен не е голям загуба. Нали, както в описанието на предишното видео, мисля, че ви написах, че скоро ще продължа с мангата и тестетата, дековете. Само не знам кога ще успея да оправя това камерата. Та фона много ме кефи. Не, така. Много.
Не училихме. Не знам дали утре ще снимам, понеже, нали, ще ходим нещо като на поход от училището и затова не съм сигурен дали ще мога. Не, ще се опитам. Сега как ще снимам. Сега ви кажа честно, много ми е кеф за 156 абоната. Пак го гледам GamerHex BG. Защото не така изведнъж бях със сестра до магазина и нали поисках малко от телефон да видя нещо и видях изведнъж 156 видях, защото нали може да знаете, имам един плейлист, как може да не учела бе. Имам един плейлист, не е само един, ама един от тях е Openings, т.е. любимите ми opening на анимета, на любимите ми анимета. И там иска да чуя една песен на opening, докато вървим, най-тихо до ухото ми. Изведнъж видях 156 със сутринта, бяха 152, бях 152 и много ми е хеп. И затова в момента снимам, не само за да ви кажа това, а вече ще гледам всеки ден да снимам. Днеска нямаше да снимам, но вече ще се опитвам всеки ден. Особено скоро, като скоро ще дойде лятото. Пак не мълчела. Това не обичам много да говоря докато играя. Добре, сега не знам какво правя. Май ще загубим това. Нема се дадем. Добре, ама ще да посукала я. Добре. Не. Ай, моето очи го. Така. О, да! Направо го разкатахме. Това беше от мен за сега. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао!